Още в началото на видеото, че го сложим как правите. Да, значи да кажа вица. Да кажа ли вица? Да, кажи вица. Значи, слушайте. Здравейте и добре дошли във втория епизод на подкаста на ППМГ Гео Милев под корен. С мен тук са наши двама изявени бивши ученици. Моля да се представите. Това ли означава знака? Да. О, аз сега го разбрах това. Здравейте, аз съм Максим Йорданов от бившия 12А, вече 13, предполагам. Повечето хора ме знаят като един от водещите на миналогодишния концерт, един от натретлите се водещите на този концерт, така че познат съм тук средите на ППМГ. И на града също. Аз съм Богдан Донев и бях съученик на Максим, за съжаление, цели 8 години. И също съм участвал в не толкова много организационни дейности из училището като него, но въпреки всичко смятам, че добре познавам всички тук. Да, участва в Олимпиадата по информационни. Да, също с 2 години бяхме на национален кръг по информационни технологии с още едно момче, което беше в нашия клас. Имахме проекти свързани с видеоигри. Едната беше на Unity, другата я правихме в 2D дизайн. Общо взето бяха детски приложения, но въпреки всичко добър старт за хора, които биха искали да се занимават с нещо такова бъдеще. Амачоре. Нашия проект беше на Java и трябваше да го анимираме на Java. На Eclipse. Това не звучи приятно. Супер кринж. Подробности. Добре, нека започнем с първия въпрос. Малко банален, но каква ви беше подготовката за матурите, за да достигнете до това успешно ниво? Давайте. Подготовката беше доста така праволинейна, смятам да кажа. Още взето няма нищо, кой знае колко страшно, което да се изисква от учениците. Не са на някакво безбожно ниво матурите. Аз се явих на български език и профилирана математика. Смятам, че матурата по български е изключително ниско ниво, като за това, което би се очаквало от един ученик, който завършва от такава гимназия. Не смятам, че представлява някакво особено предизвикателство да се изкара примерно 5. Единственото, което трябва да правиш е още взето да четеш достатъчно анализи и да решаваш примерни тестове, които има навсякъде по книжарниците като помагала. Не е много работа. Бих казал, че около 4 до 6 часа подготовка на седмица са предостатъчни да изкажеш добра оценка. Доколкото по математика, когато е профилирана, се изисква малко повече, разбира се, но смятам, че човек, за да избере профилирана матура, каквато и да е, трябва да му е поне малко интересен предмета, т.е. цялата подготовка минава и с една идея повече внимание от страна на ученика. Естествено, по математика се решават много задачи, за да изкараш примерно над 5,50, но в крайна сметка всичко е постижимо, ако просто се полага усилие. Абсолютно съм съгласен с тебе. Аз правих двете матури по задължителната, която е по български и по информатика като втора, защото съм слаб по математика. Но най-важното е работа. В смисъл, ако седиш на дивана по цял ден и си скролваш през Инстаграма или ТикТока, нищо няма да стане. И имаме примери за това. Не малко. Но работа и това е. Добре, а сега в кой университет ви приеха и какво учите? Аз съм в King's College в Лондон и уча икономика и менеджмент. Аз съм в РВТХ Ахен и уча машинно инженерство. Това беше специалност, към която се бях насочил доста преди кандидатстването. Общо взето аз имах ясен план. Общо взето от края на 11 клас какво искам да правя. Но да, самия университет си е предизвикателство, защото каквото и да се говорим е тотално различно място от България. Само да кажа, че е много хубаво, че имаш план. И много хора нямат план, докато не стане време за кандидатстване, което не трябва да е така. Добре, как достигнахте до тази специалност? Смисъл, какво ви потикна да правите това нещо? Лично мен ме потикна интерес, който имам общо взето цял живот към автомобили.
Аз искам да пиша магистратура в автомобилостроене, но все пак това е далеч в бъдещето и още взето първата стъпка е базова инженерна специалност, като машиностроенето или машинното инженерство, това са синоними. Е практически стъпката, която ти трябва, за да можеш да пишеш автомобилостроене като магистратура. Аз съм добър по математика. Това е нещо, което нашите забелязаха още, може би, от ранните години в училище. Тогава баща ми прекараше много време с мен в решаване на задачи. Той също е инженер. За разлика от мен, той не е, нали, не се стреми към това да е автомобилен инженер или не му е било цел. Той работи като шеф-механик по петролни танкери. Но въпреки всичко, инженерството си е инженерство, математиката си е математика. Нали, това, което той ми е дал като знания и като внимание, още взето, може би е най-голямата насока, която съм имал към това какво ще уча. При мен е малко по-различно. Доближи си микрофона. Има ли, мога ли да кажа един виц? Той не е нецензурен. Давай, казвай вица. давай. Добре. Значи в една компания шефа вика един от служителите си и почва. Значи ти започна от чистач, след това най-ниската позиция в администрацията, след това стана началник на отдел, началник на екип и стана шеф, заместник шеф и сега ще правя собственик на компанията. Какво се казва в такива случаи? Благодаря, тате. Аз съм такъв случай. Баща ми каза, че понеже той има компания и някой трябва да наследи тази компания, защото няма смисъл той да е развил до това ниво и просто да я продаде след това. Той ми седнахме двамата с него и измислихме план, че реално трябва да знам икономика и трябва да знам и менеджмент, защото без тия двете неща няма на как да много се... високо ниво. Да, смисъл на топ ниво. Защото без тия две неща няма как да се ръководи успешна фирма. И бонуса на това да уча в Лондон е, че се запознавам с много интересни и така високо поставени хора от света, което е главната идея за това да съм в Лондон. Иначе чак да ходя в Тракийския. не, бъзика се, това беше шега. Добре, защо сте избрали точно този университет? В смисъл, с какво е по-добър от другите университети в страната, която сте избрали? Да, аз избрах Кингс, защото всички други, които имаха моята специалност, която исках да кандидатствам, или не приемат българи, защото така са направени изискванията, или искат матура по математика, която аз нямаше как да изкарам хубава оценка на нея. В смисъл, и да се бях подготвил от 10-ти клас, просто нямаше. Аз не съм добър по математика. Сега, тук много хора ще противоречат, ще кажат с работа всичко се постига, но аз съм мързелив. Така че Кингс реално беше един от солидните университети в Англия. Да, не е като Оксфорд или Кембридж, ама там малко хора могат да влязат. Робот. Да, общо взето. Но мога да кажа, че нашия университет сме най-готините хора от целия Лондон, защото има по-добър университет в Лондон, но те са толкова забили, че няма на къде. Пък ние сме си готинки, значи като чуете Кингс, значи смятайте готини хора. Само пичове. Такъв коментар чувате от човек, дето не е влязъл там, където иска. Не е вярно. Това ми беше първо желание. Наистина, първо желание ми беше. Не, шегувам се. Аз университета, реално погледнато, на мен не ми беше първо желание, в който съм, но въпреки всичко не мога да се оплача. Пресмял с сулу на пулю. Но не мога да се оплача от резултата, който има. Първият ми университет беше техническия в Мюнхен, който иска да вляза. Но там по стечение на обстоятелствата не се получиха нещата, тъй като имаше проблеми с едни документи, които трябва да се издадат. И реално, докато имаше разправи с тях, аз вече бях приет в този университет, в който съм сега и просто накрая си казах, че няма смисъл повече да се занимавам и да си губя времето. И приех поканата, която имах. Този университет реално е втори по сила за инженери в Германия. Един от топ инженерините в цяла Европа. Реално погледнато, ако някой кандидатства технически специалности в Германия, няма
особено значение дали ще попадне в него, в Мюнхенския или в този в Карлсруе. Общо взето трите университета вървят ръка за ръка. Единственото, което може да насочи човек повече е предпочитание за града. Гарантирам, че образованието е на горе-долу еднакво ниво. Общо взето с всички хора, с които съм говорил, които са в България и учат подобни специалности на мен, тъй като имам някои приятели, които учат абсолютно също, само че в София. Просто е изключително различно. Бих казал, че човек, който няма вътрешна перспектива и до двете, ще смята, нали, подобна специалност, най-вероятно процесът е подобен, но още взето системата, която има, е тотално различна и се иска много привикване. Друго да допълня, че реално за нас университета не е като казарма. Тоест колкото по-далече от ваша, толкова по-добре. И като са тук нашите в София, аз като ги знам как се прибират всяка седмица, то голяма казарма. Да, те не отвикват от родителите си, което в последствие би им било от полза. До което вие една идея ще е от по-добрата страна. Да, ще сме по-независими, това е. Да, точно. Добре, образованието в страната безплатно ли? Има ли начини, по които да се достигне до това да бъде безплатно? Мисля с някакви доброволчески или някакви инициативи или проекти или разработки, които можеш да направиш? Реално погледнато в почти цяла Германия университетите са държавни. Таксата е спрямо частните предприятия в цяла Европа символична. Буквално говорим за 350 евро на семестър горе-долу, от които по-голямата част са студентска карта, която е за градски транспорт, библиотеки, отстъпки в магазини и така нататък. Общо взето има стипендии, за които изявили се ученици от България могат да кандидатстват. Най-често това са ученици от немски гимназии, тъй като трябва да имаш определена диплома, за да можеш да кандидатстваш за тези стипендии. И те покриват до около 900 евро на месец, нали, които по-скоро не влизат за такси за университета или нещо подобно. Те са за ежедневие, да. Тъй като може би най-трудното нещо, с което хората биха се сблъскали в Германия, е да намерят постоянен престой. Има частни общежития, зависи в кой град си, но примерно в големи градове като Мюнхен, Берлин, Хамбург е изключително скъпо. В Мюнхен специално, това е най-скъпия град в Германия. Ако някой се е насочил, там трябва да го знае. Общо взето 800 евро на месец за общежитие е добра цена. Добра цена, даже много. Докато аз сега плащам 630 и съм сам в стая, примерно. Това нещо трудно може да се намери някъде в по-скъп град за толкова пари. На Мюнхен, на гарата има много бездомници. Много яко. Не, това е навсякъде гара. Да, като цяло и това е така. Лондон, какво да ви кажа, значи има един клуб в София, една дискотека, много известна. Това ми е таксата за годината. С 3 нули отзаде. В паундове. Като това, нали, извън не се включва, това е само цената на образованието. Не се включват квартири, не се включва нищо. Ако съм британски гражданин, мога да получа улекотена такса, която е 9000 паунда. Но за всеки, нали, който идва от Европа, даже няма значение, че си европейски гражданин, защото те вече не са в Европейския съюз, таксата е тройна и малко отгоре. Което не е хубаво, но все пак трябва да се говори с правителството, защото не знам нашето как е тук, но в Македония имат специална програма. Трябва да попълниш една декларация, че след като завършиш, се върнеш в държавата. И тогава правителството ти поема част от разходите. Примерно от 33 000 го намаля до 24, което пак е нещо и улекотява. Така има много приятели македонци, които са по тази програма. Да, ама ти може да се върнеш за една година и пак да заминеш за някъде. Нали, то е много... То сигурно има някакви клаузи. Със сигурност има някакви клаузи. Те така го обясняват. Подписваш една декларация, че ще се върнеш, реално правят македонското правителство прави инвестиция с тебе, като отидеш да учиш в чужбина. Но
тук май не го правим още. Мисля, че са го правили на времето, но вече го няма. Преди са го правили, да, със Да. сигурност. И това е за цяла Англия. Но зависи, понеже всички университети в Англия, така де, голямата част са публични, т.е. държавни, но те пак взимат такси. Не ги спонсорират от държавата. И малко скъпичко излиза, ама какво да прави? За образование винаги се дава всичко. Кеф пара има. Да. Добре, трудно ли изградихте социалните контакти в новите държави? В смисъл, как преодолявате културната и езиковата бариера с другите? Защото все пак имате ниво на местния език, но другите, които учат, не вярвам, че са само местни граждани. Да. Факт е, Лондон е изключително мултикултурен град. Значи, по-голям е от България, в смисъл по население. Има толкова много различни хора, че университетът ни е... Аз се познавам с хора от всякакви раси, от всякакви държави, което е идеята да съм там. Но нямах никакви проблеми с това да се запозная, защото всички са супер комуникативни. Всички са с тази идея, че аз отивам там да се запозная с хора, които един ден биха ми помогнали. И аз съм с тази идея също. Така че комуникацията не беше никакъв проблем. Най-малкото, което е, че за да влезеш в университета трябва да имаш сертификат, че говориш английски, нали, поне до някакво ниво. Сега, факт е, че някои по-трудно се разбират, примерно китайците имат уникален акцент. Имам един приятел, Куин се казва, един така по-дебеличък и високичък. Като се видим с него, големи прегръдки, целувки, аз съм го поздравил веднъж, но от тогава нататък, като се видим прегръдки, целувки, като Брежнев и Живков. На снимките, ако си ги гледа. Те сме двамата. Но се разбираме с всички, няма такова, няма проблеми. Дори руснаци, украинци се разбират, тези, които са конфликтни нации, няма никакъв проблем с комуникации, връзки, защото всеки е съставен на глас, че отива за това там. Даже сега съм си казал, на рождения ден тази година ставам на 20, нали, юбилей, това. Ще събера 30 човека от чужбина, поне. Там най-близките приятели да ги заведат тук в България, да видят малко селения. Зависи къде ги заведеш. Трябва да платиш полетите обаче. Не, аз съм им казал, вие плащате полетите и не ми носите подарък. Подаръка е, че сте тук, това е. Подаръка за компанията. Да, подаръка е компанията. Аз нямах също проблеми с това да си намеря компания, тъй като аз попаднах в една изключително по-българена среда. Моето общежитие от 400 човека е около 60 са българи. Ние сме още взето огромна компания. Има също изключително представа за това какво е да си на чуждо място. Защото въпреки всичко, дори да има българи, в момента, в който, нали, излезеш от общежитието, влезеш в една зала за лекции, тотално различно е. Тази зала, за която говоря в момента, събира около 1000 студента. Тя е наистина много голяма и като се напълни с хора е още взето се носи на концерт. Но накъдето се обърнеш, виждаш различен човек. Има хора от всеки край на света. Но комуникацията, когато знаеш местния език, никога не е трудна, тъй като още взето всеки говори немски там. Няма човек, който да се записва в университета и да не знае немски, така че още взето с когото и да се хванеш да говориш, няма проблеми. И хората са изключително отворени към контакти. Това е супер. Тоест Англия и Германия са долу-горе подобни. Да, тъй като слушам. Да. Ясно. Добре, как прекарвате ежедневието си в тези развити държави, тъй като може да правите от А до Я неща, смисъл? Аз лично имам доста еднообразно ежедневие, тъй като имам немалко за учене, но въпреки всичко възможностите наистина са много. Ако сравним с български градове, наистина има много повече за билото разглеждане, разходки, развлечения, нали, има абсолютно всичко, което човек може да пожелае, но аз, честно казано, нямам много време за нещо подобно, но може би едно от най-добрите така разнообразявания, които имам на седмицата е, че 2 пъти на седмица играем в футбол, събираме се много хора, но
общо взето, може би това е най-интересното. Може би да се каже, че Ахен даже има повече за младежи неща, отколкото в София, примерно, завършене. Значи Ахен е изключително така студентски град. Има от 250 хиляди човека население, само университета, в който съм аз, има 48 хиляди студента. Има още един университет в града, който не съм сигурен колко студенти има, но са много. И има една такава улица, едно място, на което просто има бар до бар и независимо от деня от седмицата е абсолютно пълно с хора. Няма никакви места. Но да, за студенти със сигурност има адски много какво да се прави, просто защото те представляват огромна част от населението на града и има адски много организация около тях. И бизнесът е обърнат повече към тях, сигурно, отколкото към местните. Абсолютно, да. Ясно. Искам да кажа, че това е за град, който е 250 хиляди, а за град, който е 9 милиона, има какво да се прави в Лондон. Но трябва много да се внимава, защото има ни кварталчета, които така са малко по-опасни. След зале слънце, той преди зале слънце не е хубаво да се ходи. Но трябва да се внимава, както всеки голям град, от всякъде могат да оберат това. Моето ежедневие протича в това да се събудя, да отида на лекции, да се върна от лекции. Пак да поспиш? Да, понякога го правя това. Да се свърша работата, която имам, т.е. да чета за следващата лекция, което е... Хубаво е да четете преди лекциите. Не дейте да четете след това, защото на лекцията, идеята на лекцията е да ви обяснят спецификите на нещата, а ако четете след това, ще имате пропуски. Винаги четете преди това, гледайте си слайдовете, които ви дават там от самата лекция и това е ключа на успеха. Тоест да го вземеш като подготовка за лекцията, а не като домашно от лекцията. Така. Точно те. Ако има домашно от лекцията, те ще ви дадат допълнително. Да. И това е. Върша тази домашна, всичкото ми свободно време отива в готвене и чистене. Защото това всичките... Малко хора се замислят, че когато живееш с мама и тате, все някой има кой да ти сготви, все има някой кой да ти изчисти, все има някой кой да ти изпере, обаче като си само, трудна работа. Средно да си сготвиш едно бързо ядене отнема поне час. В смисъл с миене и рязане, подготовки, ядене, всичко. Най-малко час. Най-малко. Така че това ми отнема повечето време, но ако питате майка ми и баща ми, аз всяка вечер съм на бар, всяка вечер съм на дискотека, всяка вечер съм някъде, защото те ми звънят през вечер и аз през вечер съм някъде. И просто те оцелват кога съм някъде. Кофти късмет. Да. И аз викам, аз не знам хора. Имам един приятел руснак, много голям бизнесмен е баща му. И той има си средства човека, ходи се всяка вечер на дискотечки, това, ама викаше веднъж да ходим на наргиле. И аз му викам, на другия ден имах някаква много важна лекция, трябваше да присъствам. Казвам, няма как да дойда човек. Дай ще направим план график, ще дойда да го да изберем някой ден, някое време, да си го променя в графика, да се настроя. И той вика, ти си голям дядка. И аз викам, дядка съм, какво направя? Така че това ми е ежедневието. Интересно. Добре, примерно за пране на дрехи, както се дават по филмите за тези големите помещения, така ли е и при вас или? Да, имаме си мокро помещение с 4 перални и 6 сушилни. Това е най-гадното на нашата квартира. На нашето общежитие, не е квартира. Нашето общежитие, за да си изпереш дрежките, отиват някъде към 20 паунда, което е по 2,5 някъде към 50 лева. Само се изпереш дрехи. За едно пране? За едно пране, да. Защото китайците, азиатците правят хак. Всичките дрехи ги фърлят в една пералня и всичките стават цветнички. Обаче ние сме европейци, моля ви се. Бяло и черно отделно. 2 перални, след това 2 сушилни. И като че е пералнята 5 паунда да върви, смятай. Това колко пъти примерно го правиш? Веднъж седмично, аз се събирам толкова дрехи. Имам се едно кошче, там ги слагаме, след това на общо ги правя. Да, при мен е така, помещенията са общи. Аз като съм на частно общежитие, реално то не е държавно, не се организира от университета или нещо подобно. Тъй като държавните има чакане по списъци, което е много, години наред. Но аз съм на частно общежитие, има мокро помещение, отново 5 перални, 3 сушилни. Пералнята е 2,50 евро, сушилнята е 2 евро. И реално погледнато
ако пускаш може би една пералня седмично. Аз, примерно, почти нямам бели дрехи, така че не ми се налага много да разделям. Бели дрехи може би веднъж на 2 седмици пера, но да, примерно за едно пране 5 евро. Но още взето насякъде е така. Тънко минаваш, тънко. Да, не са 50 лева. Малко те. По принцип храната ви скъпо ли ви излиза, когато сте в тези? Все пак са доста по-скъпи градове, отколкото тук в Стара Загора. Ходих да посетя едни приятели в Ланкастър. Това е един град така на север в Англия. Също са бивши ученици. Също са бивши ученици. И двамата са бивши ученици на Мегето. Те ми казаха, ние отиваме до Lidl, купуваме си за цяла седмица 50 паунда 2 човека. И аз ми викам 50 паунда ме половин седмица на мене в Лондон. Ама гадното е, че нямаме Lidl. Нали, това е ефтин магазин. И пазарувам от техните там Сейнсбърис са най-известните. Има един богаташки такъв, който е. Веднъж съм ходил там да го видя как е, да го чуя, както би казал един приятел. Да го видя какво е, що е. И, да ви кажа, струват си парите. Там за половин седмица дадох 100 паунда, което е 230-250 лева. Но няма как. В центъра на Лондон си няма какво друго да очакваш. Всичко там. И най-добре е да не го превръщаш във валутата. Да, просто да гледаш местното. По-добре карай. Едно към едно. Не, защото реално стандартът на живота е различен. Сигурно е 10 пъти по-добър от България. Не. Не, абсурд. Горе-долу сме равни според мен. На стандарт. Сега има и по-богати, нали? Аз ти казвам... Средната класа е леко по-богата, но... Леко по-богата. Но като цяло... Аз отивам до сандвичака 7 лева за 350 грама храна. Това в Лондон никъде не мога да намериш. За 7 паунда не мога да намериш. За 17 паунда не мога да намериш. Колко ти е примерно един бургер? Зависи къде отидеш, но... Фастфуд, примерно, някъде на улицата. Макдоналдса ти е 5 не паунда. Макдоналдс, примерно нещо като сандвичака. Някакъв пример. Да, има едни Honest Burgers. Те са някъде към 15 паунда един. В смисъл, да, зависи къв вземеш. Между 10-15. 15 е големия, който ще не яде. Иначе трябва да вземаш друго. Реално погледнато за мен стандарта е тотално различен. Аз не смятам, че сме много близо, но като обърнеш валутата, естествено изглежда много скъпо, но трябва да вземеш предвид, че тези цени са за местните хора. Нали? Още заето, когато цените се определят за това колко ще платиш за едно ядене, за едно пазаруване в магазина, абсолютно никой собственик на магазин не си казва, тук ще дойдат едни чужденци, нали, които трябва да превръщат по 2,5 на някаква местна валута. Нали? Тях не ги интересува особено много. И реално погледнато стандарта им е по-добър, защото средностатистическия англичанин, който може да си позволи да живее на добро място в Лондон, определено има много по-добра способност да купува, отколкото един българин. Нали, цените са тотално различни, но и заплатите са тотално различни. В Германия, при мен, например, едно пазаруване за седмицата за 100 евро бих си взел достатъчно храна, предостатъчно дори. Аз основно пазарувам месо, яйца и зеленчуци за салати основно. Но за 100 евро за седмицата ми стига. Реално погледнато изглеждат като бая пари, нали, за България, обаче пак казвам, нали, местните не са много впечатлени от това, че си чужденец и трябва да обръщаш валута. Само да кажа, че при тебе не знам как е градски, обаче при нас се плаща всеки път. Да, всеки път. Нямаш ли абонамент? Няма абонамент, няма такива работи. Аз имам нещо, което се казва Deutschland Ticket и още взето с една чип карта пътувам с всякакъв градски транспорт в цяла Германия безплатно. Какво да кажа? Дори важи за най-близката област на Холандия, която е до границата. Мога да пътувам безплатно и в Холандия. Те там не съм ли общежитията на Ахен? Аз реално погледнато съм от холандска страна, моето общежитие, но държавните на университета са си вътре в Германия. Ясно. Те са още взето из целия град, тъй като има кампуси навсякъде. А те в Германия също и за цените, основно, че има закон, който не се променят от 1 януари до 31 декември цените. Да. Докато в другите държави се променят постоянно. Това е плюса на социалната политика на Германия. Да, това го има. Цените са стабилни. Няма след 2 седмици да се промени, нали, на яйцата, примерно цената.
Но пак казвам, реално погледнато пазаруването изобщо не е толкова скъпо. Поне при мен. При него звучи малко по-зле, но въпреки всичко... Свиква се. Да, като се на друго място е така. Да, в България или в чужбина виждате повече перспективи, в смисъл от гледна точка на това да имате собствен бизнес тук или там, или примерно да работите за някой тук или там, примерно, къде е по-благоприятно. Значи, ще ви кажа работната култура на англичаните каква е. Те отиват 10 часа на работното място, защото ако работят 8, колкото им е по регламент, няма да са изпълнили екстра задачите, които са им дали, при което ще ги сменят. Там постоянно имат 3 човека, които дишат в врата, на тази позиция искат да кандидатстват и ти ако не се справиш добре, просто ще те наритат. Като свърши работния ден, англичаните, това навсякъде се случва. В 5 часа станали, тия, които са си по-добре, събират сумати народ пред всичките барове и се напиват като кучета. И на следващия ден пак. И на следващия ден пак. Всяка вечер е това. Така че, ако ме питате, колкото и в България да е ужасен политическия климат в момента, в смисъл покъртителен, тук трябва да е. В Англия просто няма как да открие бизнес. Абсурд. Или да работи за някого. Тоест, примерно като са на някаква работа, те имат тази оферта, продължава да седи публична, за да може други да кандидатстват, да има готови, които да сменят. С две думи. Общо. Като в България това тук го няма. Застанеш ли на една позиция, може и 50 и 60 години да не мръднеш. Да, що? Дето викат програмистите, ако едно нещо работи, що да го оправя? По принцип, да. Те. Аз определено виждам повече перспективи в Германия, поне за сега. Просто сферата, към която съм се насочил, е най-развита от цяла Европа там. Не е тайна, че автомобилостроението е още взето може би най-известното нещо за Германия, като един чужденец чуе и сеща за немските коли. Там се търси много инженерна сила и общо взето работа там ще намеря много по-лесно и на много по-добри условия, отколкото в България. Реално това, което би ме накарал да работя тук в България е подобряване в условията. Просто образованието, което един човек, който иска да стане било той инженер, архитект или нещо подобно в Германия, което той ще го вземе там, ще е инвестирал твърде много за него, за да се върне и да работи на българска заплата. Поне за мен. Реално погледнато, бил съм на стаж в фирми в България. Виждал съм машинни инженери, как работят, каква работа вършат и колко им се плаща. Може да добавя нещо. От икономическа гледна точка, правителството в момента прави една голяма грешка, която е да дига минималната работна заплата. Това е най-лошото нещо, което може да стане в България, колкото и странно да звучи капиталистическо. Колкото повече се дига минималната работна заплата, толкова повече се дига инфлацията. Колкото повече се дига инфлацията, толкова по-лошо става за икономическия климат. Колкото повече се дига минималната заплата, толкова повече спада прага между минималната и средната заплата. Толкова повече хора ще бягат в чужбина, толкова повече квалифицирани специалисти като теб няма смисъл да работят в България. С какво става стагнация? Също се е получило в Англия, когато излизат от Европейския съюз. В момента разликата между минимална и средна заплата в Англия е нищожна. Буквално е 100-200 паунда. Кой нормален би хвърлил сумати и пари и години да се квалифицира, да стане професионалист, било то инженер или доктор, и накрая да взима с 200 паунда повече от един чистач, който е на минимална заплата? Абсолютно точно за това говорим. Аз точно това се опитвам да обясня. Реално имам един приятел, който работи в Пловдив. Той няма висше образование, 20 годишен е и работи в завод. Той без почти никакъв опит взима около 1600 лева на месец като машинен оператор. Инженер, който е учил 5 години за своята специалност в фирма, в която бях, взима
2400 лева на месец, горе-долу. Средна цена, нали, това са по хора, които нямат примерно 15 години опит във фирмата, нали, на тях ще им се дигне заплатата, но 800 лева за 5 години образование не е особено привлекателно. И то не е образование, нали, колкото да отидеш да се отбележиш, че си там. Нали, говорим за трудна специалност, на която трябва да дадеш много. Така че аз лично погледнато съм склонен да работя в чужбина. Просто условията са тотално различни. Аз със затварянето на Volkswagen на фабриките, в смисъл такъв, че няма ли да намалят работните места? Реално погледнато работните места намалят, обаче повечето хора, които работят в такива заводи, не са инженери. Огромната част от хората работят по поточната линия. Нали, те са работници тип машинни оператори, каквито, нали, споменах. Реално високо квалифицираната работна ръка винаги е ценна. Абсолютно винаги. В момента в Германия по средни изчисления около 2 милиона човека трябват на икономиката, за да работи на пълен потенциал, и голяма част от тях са инженери, тъй като в Германия има много заводи за машини. Било то автомобили, каквото и да се сети. Общо взето, да. И идеята е, че когато ти инвестираш в едно добро образование на някаква висока специалност, винаги ще бъдеш ценен, и то не само на държавата, в която си завършил. Особено ако имаш, примерно, сертификат за чужд език, не само немски, да речем. Ако имаш немски и английски, или английски и още нещо. Винаги ще си ценен на много държави. Не само на място, където се завърши. То за България не е силен. Примерно. Добре, какво бихте посъветвали сегашните 20-класници като мен за успех или влизане в перфектния университет за тях? Бутайте се навсякъде. Каквото има, отивайте и го правете, като мене. Аз до 12 клас и като тебе. До 12 клас се седях в стаята, играх белот между часите и нищо не правих. Обаче 12 клас и казах, айде, лошо, трябва да правя резюме. CV трябва да правя. И почнахме с Кристиан с другия водещ, концерти, защото мене ми се отдава това. Аз съм ходил на актьорско майсторство и там съм добър. Какво да правя? Ако бях добър по математика, сигурно щях да ходя на олимпиади. Ама няма, аз съм слаба ръке. Друго много важно, изтеглете си LinkedIn и почвайте да се развивате профил. Имам го 3 години. Така. Това много го гледат, внимавайте. Много го гледат в чужбина. Трябва да добавиш после. Максимум да между другото. Shameless self-promotion. Какво? С нахалство към прогрес. Точно те, да. Който се бута най-много, успя най-много. Така че работете, не дайте да стоите на телефоните цял ден и LinkedIn е важен. Абсолютно да. Просто трябва да има изключително много дейност в посока това, което искаш да правиш. Каквото и да си избере човек, смятам, че все ще ти е интересно. Нали? Ако сам стигнеш до това, което искаш да учиш, без особено много натиск от било то родители, приятели и така нататък, ако сам си избереш специалност, ще ти е интересно. Тоест, ако ти е интересно, няма защо да не положиш усилие да направиш нещо позитивно като извънкласна дейност. Абсолютно. Реално погледнато, социалните дейности са много, много, много ценени в... Ти за всяко нещо можеш да го пишеш в CV-то. Всяко едно нещо. Примерно, отишъл си, купил си на една баба покупките за седмицата, го пишеш в CV-то. Реално ти си помогнал на доброволческа дейност. Да. Така че всяко нещо може да го пише в CV-то. Нали, нямаш толкова място, обаче. Да. Това е като казиното. Колкото повече работиш, толкова повече пари изкарваш. Добре, като за финал ще кажете една забавна случка от живота ви сега. Краткият живот в университета. Дайте първо. Една забавна случка, например, е, че моят професор по математика на всяка една лекция е с абсолютно едни и същи дрехи. Няма значение кога е тя, през колко време. Абсолютно винаги е с една и съща тениска и абсолютно винаги микрофона му не работи. Това е, може би,
винаги отиват по 10 минути от лекция, защото микрофона не е зареден. Той нарежда кой не бил заредил микрофона като хората в пулта и още взето винаги е смях в залата. Ами, добре, аз ще кажа сега за... имаме един професор по икономика и аз никой не съм учил икономика до сега. И ми чувство непознато, защото някои са кандидатствали с икономика в университета. И те горе-долу познават, нали, basics, това. Ама аз никой не съм го правил това. И имаме един професор, един китаец. Той се следва презентации, като нищо ново не ни пише. Имаме една черна дъска и на черната дъска пише тия уравнения. Обръща се easy и се обръща и продължава да пише. Цялата зала избухва да смях. Много го мраза той. И сега последната лекция бяхме 3 човека в залата и 2 китайци и аз. Ето Куин, дето ви казах, че се целуваме с него. Ние не се целуваме буквално, ами предносно така. Душевно се целуваме. Аз като го видя, ми става хубаво него. Някакво се прекрива. Любов на душевно ниво. Ами то не е лошо нещо в Лондон. Хомосексуалността. И те бяха 2 китайци и си говорят дали ще се прибират там към родината. И той се обръща китайца и ми вика: ти откъде си? Аз викам: от България. Ще се прибираш ли в България? Аз викам: да. И той: аз никой не съм бил. И аз му викам: айде, като идвате, обадете ми се, ще ви разведа насам там. И само си помисли как ще го оставя на летището, въобще няма го погледна този гамес. Много ужасен. Заради него ще изкарам 2 на изпита. На музея на фалшивите таксита 70 лева до днески. Да. Най-много. Примерно. Добре. Благодаря много за участието. И ние благодарим за възможността да се покажем още веднъж. Беше удоволствие. Благодаря много. Макси, аз съм на визи пак. Пълна ли мога да са... Сега ще има... You're falling. Big boy, I can pick up your phone, you're falling. Чакай. Колко близо трябва да е микрофония? Колко близко трябва да е микрофон? Така ли да говоря или? Какво? Така, Скибиджи. Реално, да. Ти не се ли усещаш как се чуваш? Максим е с отклонения, леки не. Леки отклонения. Чакайте, записваш в момента? Айде! Учи. Още в началото на видеото, че го слушам как правите. Значи да кажа вица. Да кажа ли вица? Да, кажи вица. Значи, слушайте, чакай да ви кажа уроци по китайски. Слушате ли сега? Слушаме. Сега разкажете нещо за Бупърс. Аз имам приятели, които знаят китайски, така че внимавай какво ще кажеш. Супер. Значи, искам да отидеш при твоите приятели, да знаят китайски, да им кажеш Wo da fei zi. 100%. Отиваш, казваш, кажи им да гледат това. Да. Бупарите. Им покажи. Wo da fei zi. Добре. Другото е съсуа. Или може скибиди съсуа. Кое беше онова? Последното е туай. Отиваш при някоя хубава китайка и казваш туай. Така. Много хубаво ще стане. И вечерта си в ареста. Да, вечерта спиш в ареста. Поне си на топо. Да, поне си на топо, да. Има храна. Да, факт. И мишки. Тоест по-ефтино ли е да останеш в затвора, отколкото да учиш в университет? Между другото, затворите в Англия са пълни, така че не. Ужас. Това ли беше?